Господин Камбитов, сърдите се, че никой не ви хвали, аз ще ви похваля. Ще ви похваля за това, което сте предвидели за почистване на улиците, измиване, неколкократно нагоре сумата. Ще ви похваля за зелените пояси, които мислите да създадете. Ще ви похваля и за тези контейнери, които смятате най-после да се сложат по града. Защото в момента с контейнерите състоянието е много тежко. Сигурно го знаете. Но ще ви похваля още един път пред всичките, когато изпълните всички тези неща, надявам се да не са предизборни и сега точно когато чакате да дойдат изборите, да ги правите. Силно се надявам. Но тук искам да попитам, сега сте заедно с господин Тасков и моля да ми отговорите не на въпрос с въпрос, а съвсем коректно и точно. Защо предложения, които вече виждам, че колегите ги споделят тук, изказват се на тази тема, няма да се връщам за предложения, които ние сме направили за басейните и за всичко останало, защо предложения, които са внесени от нас, не намират място тук в сесията, в комисиите за гласуване, каквото сме направили предложение съвсем скоро за водата в детските градини. Между другото, искам да похваля госпожа Шопова за тази статистика, която каза за детските градини. Браво, това е социална политика. Аз говоря сега за наше предложение, което не намира място тук, или може би тази сума, която виждам, 146 000 увеличаване на разходите в детските градини, е заложена тази вода, която исках лично аз да се достави към храната на децата по една бутилка вода. Ако е заложено, извинявам се, не ми става ясно, защото няма разбивка. Другото, което искам да попитам, защо трябва да се създава напрежение и да криете наредба за стимулиране на раждаемостта, която сме внесли, можеше да се разгледа в комисии тук, отхвърлете или кажете какво е най-правилно да се направи. Аз от предишния ваш отговор на госпожа Янчева разбрах, че вие явно не сте и прочели тази наредба, господин Камбитов, защото не сте запознат с средно образование, с основно и всичко останало, което ние сме заложили като мерки. Ние сме направили много коректно предложение, което работи. Такава наредба има в много общини и тя работи. Не виждам проблем да разгледаме в комисии, да разгледаме тук. Отхвърлете, а кажете не може. Защо трябва да създаваме това напрежение? Виждате ли, че заради всички тези предложения и наредби се създаде всичко това? Да показваме сила пред кой? Пред нас ли? Или може би сега ваши предложения или предложения на колеги, които подкрепят през цялото време и не са в опозиция, както някой от нас, които действително, аз не крия, не съм бил винаги в опозиция. Но защо сега техни предложения трябва да се гласуват и са хубави за града, а наши предложения са лоши и не са добри? Не знам, не мога да разбера всичко това, което се случва. Няма ми стигне времето да говоря за бюджета и за всичко останало. Може би няма смисъл, но аз съм възмутен и се очудвам защо всичко това става по този начин. Може да се реши с няколко думи, а не на инат. Отхвърлете го добре, но нека да се разгледа тук, защото това е социален елемент и е важно за града. Както е важно улиците, чистотата на въздуха и всичко останало. И аз подкрепям това, което взимате като мерки за напред, защото на този етап не виждам какво друго може да се вземе в града за чистия въздух, освен измиване на улици, зелени пространства, пояси, каквото решите там. И адмирации за новата програма, по която работите, но в крайна сметка няма да се връщам назад. Има официално становище на Министерството, където пише ясно от писмо, което мога да ви го покажа, където пише защо общината е отстранена или не е одобрена по предишната програма. Да, зная за филтрите, които вече не попадат в тази програма, зная за другите източници на топлина, като камини и така нататък, но в крайна сметка искам да обърнете внимание на всички тия проблеми, които са в града. И моля да ми отговорите за наредбата, защо не, къде е наредбата,
която по правилник всеки общински съветник може да внася предложение. За това говоря за тези закони, които не се спазват. Аз искам да се спазва наредба и закон. Нищо лошо няма това. Отхвърлете, но нека да влезе да разгледаме. Благодаря ви. Съвсем коректно да благодаря за похвалите. Категорично не се сърдя, когато не ме хвалят. Сега, наредбата. Защо чакате и хвърляте към администрацията упреци? Всеки общински съветник може да внесе наредбата директно за разглеждане. Така че администрацията... Значи само една кратка реплика. Господин Тасков, на една от сесиите, има го в протокол записано, казва: обърнете се към кмета, не към мен. Вие се казвате: обърнете се към господин Тасков. Аз не знам вече какво да се обърне. Може да се внесе, а колкото до това, което аз съм прочел в наредбата, тази наредба на практика е неизпълнима. Но това е друга тема. Това е мое лично мнение и аз не казвам, че никъде не съм го споделил. Сега за пръв път го казвам. Значи, за да работи тази наредба, много неща трябва да се случат, но оставяме го настрани. За бюджета. Бюджета в детските градини е увеличен и за издръжка на детските градини, и за персонал, така че да влеземе във всички норми. Колкото до това дали има минерална вода вътре, само да кажа. Нали не очаквате в бюджета да разпишеме минерална вода, яйца и така нататък и така по позиции. Това дали има минерална вода и се дава на децата е единствено и само в правото и отговорност на директора на детската градина. За справка, отговор от Рези доктор Калоянов. Нали така? Значи, ние даваме бюджет, вече директора преценява какво да се случи от тук насетне. В момента обсъждаме бюджета. Да разбирам ли, че част от тези пари в бюджет, извинявам се пак, че така прекъсвам, но да изчистваме на момента, може директорката да си позволи част от тези пари, 146 хиляди, да достави вода към... Това е в правото на директорката. Добре, благодаря ви. Това исках да чуя по тая тема. Господин Тодоров, защото наистина така пускате в пространството неща, които не са проверени. Моля ви да обърнете внимание на... Госпожо Шопова, аз не съм на училище да ми декларирате тук. Много ви моля, задръжте, ако обичате, не ми диктувайте. Първо ще ви кажа, това нещо аз съм го чел стотици пъти. Никъде не съм казал минерална вода. Моля ви се за уточнение. Моля ви се. Никъде не съм казал. Казал съм, че ако е възможно да се внесе бутилка вода, защото е по-практично, има го във всички указания и включително на РЗИ, че има такава възможност и може да се достави такава вода. Като съм имал предвид, че да не се усложнява процеса с затопляне на чешмяната вода и с по-трудоемкото нещо, което се ангажира достатъчно хора. Или като алтернативен вариант, нищо повече не съм казал. Не дейте така, не съм казал минерална вода. РЗИ и разрешава такава вода.